Който не се размножава, затвор. Затворя е пацо, не брат му. Ти луд ли си, бе? Ще бягаме. Готов съм! Чумата и холерата, хоро играят в средата на стаята, бе, Андрейчо. Вълкулатор да ме мръсен. Столичани в повече. Сряда от 21.30 по BTV. Колеги, колеги, сука! Моля ви! Добър човек си ти, Чичо Коста. Мръсник. Господа те поживи. Това е някакъв абсурд.